Здравейте хора, съм Ботое Един и ще няма да играеме Детран в GTA. Ще смажа този тапак. Гледай го! Умри, умри! Ари бе! О, благодаря ти много, че ми помогна. Yes! Ех. Дано те уби играта, ари бе! Умри! Умри! Лък, yes! Ама, защо? Оф, тъпия контейнер. Не пак му играеш, нещо не такова. му играеш. Не му играеш? Не, шегувам се. Ма как падна? Пак ли та такова контейнера? Да. Ех, тъпо. Окей, сега брат, как ще го мина ти? Опа! Плюк! Хайде да ми даде армор. Thank you. Опа! О, шит! Бот. Майка ти Пълен бот. нещастна. А, как се смазах в... Как? Стана ти, бе, брат. Толкова добро беше. И... Рундо 3. Тей. Умрях. Лоли, No way. Ain't no way. Целях, бе. Оцеля ли, бе? Целях, ма съм във водата. What? Не те ли пише LTS exit нещо такова? Не. А. Безплатен рунд. Вечеря. Да, брат, ти наистина си във водата. Буквално не можеш, имаш мост отдолу. Ще размажеш. Аз вярвам, че мога да се справя и да... Чай да видим колко е ти. Окей, мога. Готов ли си? О, не! Ме съпнах го. Плиз, игра. Плиз. Yes! О, да, идваме. Нещастник. Идваме. Аз пък ще взема кола. А, не. Да, ето кола. Намери. Някакъв бордър за LTS exit няма ли, бе? Имам. Да, след 30 секунди. Човека не се е сетил, ама да се беше сетил. Сега. Кой е сега, бе, нещастник? Е, сега такова. О, не, ти ще е гадно. Please. Let me live. Аре, бе. О! Ауч. Игра. Бързо! Дриш! О, не! Тя колата я няма. Гръмна! Тя гърми! Плиз! Игра! Моля те, игра! Остави ме да оцелея! Моля те, игра! Леко съм да умра. Не стреляй! Almost died in real life too. Окей. На отворено съм. Брат, ти ко си мислиш, че ще стане? Аз ще си тука. Си пия кафето. Ако имам такова. Какво? О! Ще ма стресна. Ох, сега че откъм ама. Цели, герай го. Давай само и да... Добре. О, не! Let me live! О, не. Така трябва да дам. Детра не. Не! О, оцелей! Играта ме обича! I love this game! So much!
Съм жена за играта, ако ме оцелея. Не, никога не съм... Никога... Казвам се, брат, защо? Шибаната игра ме мрази. Мразя тая игра, хора. Ами хора, какво да направя, че играта е толкова гейска? Please, let me stay alive. Тя, защо колата пада сама на зажния бутон? Теле. Чакай, че щях да умра. Я да видим колата. Тя гори. Ами аз мисля да изчакам първо. Знаеш, той няма time to waste, така че... Буквално видя ли какво стана? В гето. Да падне. Буквално са в гетото. О, чакай, бе! О, не! За малко ма хвана тока. Окей, тук има тръби. Аха, измамен! Какво? Какво? Майко! Какво? Леле. Ах, тази кола ма измайко! О, колата ма гръмна. Как тя кола реши да гръмне? Не знаех, че кола да може да гръмне. Заради колата беше тая игра загубена. И... Плиз! Ей, ти се шикуваш. Пак ли гръмна? Какво? Как умря? Да не, защото той ударих и ти... Има удари във въздух. Не, във въздуха ми, нали, като скачах долу и паднах. И умрях. Лол. Ей, сега. Брат. Надявам се пак да не пад. Добре, аре, този път няма да прокълнявам. Искам да умреш. Ей, няма да ме прокълняваш, искаш да умра. Да. Добре, аре, не умирай. Оцелей. О, благодаря. Сега внимай тука. Така, много опасно. Не знам дали си минала, ама... мина. Няко да направиш. Кукна ти съжалявам, братле. Еми, Много масно го направи. Ти много забърза. Много се забърза. Съжалявам. Трябваше да си гръмнат на части. Айде, я се надявам да спечеля. Като миналия път почти да спечеля. О! Ще взема ли армъра или играта ще ми се шегува? Сети са. Ти пак гори. Ау! О! Шит! Не! Чай, какво? Как? Защо? Отказвам се от тая игра, но е гадна. Защо? Значи ти ме събаряш, ти ми хвърляш тая... Каквото и да е. Той куршум, брат, как ме оцели? Що на моя екран играта пада? Той не играта такова пада. Пък не е нали? колата няма ли да такова? Не, Що? нямам план. Чакай. Има ли как да взема колата? И с нея да...
някак. Бейтваш Паднах. Ти искаш, ама бейтиш ли, бе? И мазен. Нещастник. Брат, искаш ли да ма бейтниш, обаче нещо не ти се получи както трябва, а? Добре, за малко паднах. Поне да имаше някаква стена, нали, да не падам. Опа! Actually, тази кола много ми помогна. О! Поздай за малко паднах. Натуде! Не! Не падай! Той ще гърми ли? Ти няма да гръмни. Ти дори май не си го застрелял. Чай да. Ти застреля ли го той? Да. Шит! Аре бе! Фак! Защо? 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 Той ма спира! Блок! Игда ти Кензи на. Падна ли? Благодаря. Не. Ай, умри! Прескочи го. Защото къде трябва? Дет съм. Селях. Yes! Охо. Добре, тук има над мен. Ама не ме стреляй краката, нали? А, окей, няма. Чай ти забравя да ти. За малко. О, ес! Ай! Мога отката да стрелям, ай, няма го правя. Чакай малко. Как трябва да ме... Не знам, надо. Но да не умреш, чай. О, не. О, шит! Еми, GG's. Къде е GG's. танка? GG's, бой. Охо! GG's, не! Я виж аз какво си намерил. Не! Я виж аз какво си намерил. Заминах. Не! Не, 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 не! Мисна! Не мой край! Не! Не! Как умрях, брат? Use skill. No skill, ти. No fucking клянкърски скил. Трябва да съм по-внимателен. Обаче те убих, нали? Да, ама ще съм по-внимателен. Сега. Добре, добре, казвам се. Защото аз не... Добре, брат. Плиз, аре вземи го, бе, брат. Ех, нещастната игра. Опа! Оу, шит! Нема уби, ако не дай. О! Ох. Yes! Не!
Ари бе, брат, ари бе, майка ти дай бана, майка ти курвата. О, как умрях. Лъки, матч уинър. Си ти, матч лузър съм, майка ти. Хей, лъки. GG's. GG. Ако ти мина най-трудната част и най-лесната беше за тебе. Благодаря ти. Много проблема. Приятелко моя. Къде е приятел? Как ще върна? Не. Как успя? О, не. Да, брат, ти наистина успя. Какво? Много съм тъп. Аз пак оцелях. Няма убия. Как са на... Лез. Това съм го направих и перслаб. Пара да ми левка от опито. Ех, неща. Не е било. Така. Аз пак ще падна в водата, между другото. Еми не падна. Не. Ти го стреляш. По-стара го целиш. Тъй. Дай да видим сега. Окей, брат, какво прави моя? Видя ли го? Пака! О, шит! О! Брат, познай, че щях за малко да умра. Аре бе, то докато армъра зареджи, аз вече съм умрял. Опа! И в ада пак паднах. Хвърляш шата с бомба отгоре. Аз скачам, ти ма застрелваш. Day in a life of Death Runners. Сега, ей тука. Как да... О, чай, ще падна! Окей. Stay behind. Окей, вече мога мина. Добре, брат. Сърцето ми топти бързо. Плиз, игра. Не ма мрази. Обичай ма колкото трябва. Добре. Финално. Как да го прескоча той? Без да умирам. О, не бол. Болерон! О! Ами бол? Не. Айде. Кажи О, чао. не. Кажи чао, чао. Yes. Файнали. Какво? Добре, брат, моля се, самоубийца. Самоубийца. Ама самоубийца, не. Как стана ти? Второто начин не се брои. Не знам, трябва да се брои, не знам, брат. На клипа ще го видиш. Какво стана? На клипа ще го видиш. Много съм unlucky, буквално. Не мога вече. На клипа ще видиш колко съм unlucky, буквално. Много са дразни. Как стана, например? Къде си? Ти си там. Оцели, бе. Бе, брат. Ей, хедшот да беше.
Няма да играш GTA повече. Как падна? И във вода Удари ма директно. толкова. И матч уинар. Ей, файнали. Първия ми матч уинар. Еми, добре хора. Надявам се да ви е харесало видеото. Ако ви е харесало видеото, моля абонирайте се за канала ми, за да не изгубите нови видеа, които пусна. Пък и моите видеа аз не пускам толкова рядко видеа. Ще се опитам малко по-рядко да пускам и нали да е на време. И това беше от клипа хора. Се чуеме следващия път. Айде, чао!